знаете ли какво стана, бе? Какво стана? Умря този, бе. Чък Норис. Ала ли сте се пази как ще умре Чак Норис? Не дай, Не, сериозно умря, бе. На здраве! Батальона се строява за последен път. Едно време тази държава каква сила беше, помните ли? Как не я помням? Сила! Смърт! Тогава никой не можеше да ни се опре. Никой! Най-големите! Тага-рага-рага-рага! Каква казарма имахме? Младите нищо не знаят. Нищо! Нищо! Казармата научеше на ред и дисциплина. Ред! Дисциплина! Едно време влизаш в казармата момче и излизаш мъж. Мъж! Жена! А сега какво има? Тик-ток! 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 Тага-рага-рага-рага! Младите нямат никакво уважение към големите. Младите! Старти! Никво! Аз предлагам да направим казармата задължителна и да я върнем обратно. Аз също! Да върнем казармата! Връщаме казармата! Връщаме казармата! Връщаме казармата! Вие къде